станахме 8 Петко? Аз за Петър. Днес ще направим предизвикателството с тези меките бомбони маршмелоу. Предполагам, знаете как минава процедурата и да, нека да започнем. Маршмелоу. Любавчи. Маршмелоу. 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 Marshmallow. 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 Ще ви се пуснат дужите. Marshmallow. Marshmallow. Ох, да сложиха ми очите. Колко изядох? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, само 7. Колко изядох? Давай, моя поне се да направи с 10. Взимай. Давай. Ти дъвчиш ли ги, бе? Хубаво, предизвикаме ви и всички вие, които гледате този клип и вие да направите това предизвикателство. Да, ако този клип ви е харесал, го споделяйте с приятели или с непознати. Харесвайте го. Да, абонирайте се за мен. И още нещо. Маршмелоу! Да, не си да го абонирайте се за мене. И да, довиждане. I go hard in the motherfucking paint, nigga.